Добро утро с БНТ2. Аз съм Николай Дограмаджиев и вече се намирам на спирката на окръжна болница, както ви обещах. От Хаджи Димитър от 95 училище стигнах до тук с много бърз автомобил за 12-13 минути. Тук имам среща с архитект Георги Николов, който така ще ме информира и вас, разбира се, за това какво значи пасивна сграда. Сега отивам точно към него. Добро утро с БНТ2. Добро утро. Да си поговорим малко за пасивните сгради и за това ни е нашата среща. Въпреки че се намираме в едно пространство, което е пълно, може би, с друг тип сгради, панелни, които може би са активни, но активни за топлофикация или за... Точно така, да. Добре, да ни кажете за пасивните сгради. Каква е разликата между тези, които сега виждаме и тези, които са пасивни? Ами това е стандарт за енергийна ефективност. Действително тия сгради, около които се намираме, са много далече от това положение на нещата. Става въпрос за много сериозни дебелини на изолациите, става въпрос за много качествени прозорци, стройни стъклопакети, вентилация. Става въпрос за енергийна ефективност близка до нулевото потребление на енергия. Аз лично се занимавам от доста години с проектиране и строителство на такива. В България вече има построени доста такива обекти и те показват много категорично своя резултат. Хубавото е, че всички сгради около нас могат да се превърнат в такива, естествено при добро желание и инвестиции в тази посока, като допълнителната инвестиция въобще не е нещо, което трябва да промени намеренията на инвеститора, защото става въпрос за по-малко от 10% допълнителни капиталовложения. Обаче пък в рамките на времето напред, всъщност равносметката е много по-различна. Абсолютно. Значи направете си сами сметката, че става въпрос за 15 кВт-часа на квадратен метър годишно за отопление, което е близо 10-15 пъти по-малко от това, което сградите, които се строят по нормите в момента, потребяват. Така че тук наистина говорим за една близка до нулевата консумация на енергия, която напълно може да се задоволи от възобновяеми енергоизточници, от слънцето, от слънчеви колектори, от термопомпени инсталации. Тази ниска консумация може да се покрие напълно. Това са сградите на бъдещето. В цял свят каква е потребността и по-скоро политиката, да кажем, на държавите в сравнение с нещата тук в България? Ами има държави, където този стандарт вече е приет за задължителен. Германия, Австрия, Белгия вече строят пасивни сгради като задължителен критерий. Всички новопостроени сгради там са такива. Това и нас ни очаква съвсем скоро. Естествено, нужна е повече визия в нашето държавно ръководство, защото до 2020 година това трябва да се превърне в стандарта за строителство, когато сградите с потребление на енергия близко нулевото се превръщат в норма. А вие в такава сграда живеете или? Не, далече не. Аз живея в една стара сграда, която потребява около 250 кВт-часа на квадратен метър годишно. Отново да ви кажа цифрата на пасивната, става въпрос за 15, значи говорим за повече от 10-15 пъти разлика. А горе-долу знаете ли един стандартен апартамент, да кажем 60-80 квадрата, панелен блок, горе-долу колко средства трябва да отдели едно семейство, за да може да стане апартамента наистина пасивен? Ами, става въпрос за инвестиция под 100 евро на квадратен метър, т.е. за един панелен апартамент от 100 квадратни метра. Това означава 10 000 евро, но и сме правили калкулации за подобни сгради с около 7 000 евро нещата се постигат. Но тук не е толкова важно само инвестицията. Важното е нейната възвръщаемост, която е изключително бърза, защото говорим за спестена енергия. Това е най-евтината енергия по принцип. И говорим за много по-висок комфорт на обитаване, който е резултат от тая енергийна ефективност. Това е краят на студените крака, краят на теченията вътре в къщи. И лекарствата, вероятно. И лекарствата, може би, да. С принудителната вентилация ние постигаме един много по-чист въздух, т.е. това е една много по-здравословна среда, която не е така наситена с вируси, каквито са сградите, в които живеем. Това особено важи за училища, детски градини, обществени сгради, където се събират много хора на затворено. Точно това исках да питам, кои сгради са така крайно заинтересовани от такъв тип пасивност? Всички. Не мога да кажа сграда, за която енергийната ефективност не е важна и комфорта едновременно с това. Енергийната ефективност е важна еднакво за всички сгради и този стандарт е приложим еднакво за всички видове и функции сгради. В Германия и Австрия са построени десетки хиляди вече такива.
като естествено започнали с жилищни сгради от най-различен тип и големина. След това са започнали да строят детски градини, училища, обществени сгради. Вече има затвор, църква, плувен басейн, спортни комплекси. Няма никакви ограничения, така че нещата са постижими естествено при много така целесообразно, балансирано проектиране и инвестиции. А има ли някаква разлика между нискоенергийни къщи и пасивни, или всъщност това е едно и също? Не е едно и също. Нискоенергийни сгради няма такъв стандарт. Това е така едно много широко понятие, което всеки може да си тълкува както желая. Пасивната къща има точно измерими критерии за енергийна консумация, които са, да, вярно, трудно постижими, с амбиция и целенасочено проектиране и строителство. Това е стандарт за енергийна ефективност. Добре, благодаря. Всъщност мисля, че това е един много добър знак за това наистина България да бъде по-пасивна в този смисъл на думата, да спестим доста енергия, пък и да бъдем по-здрави очевидно, особено зимата, когато знаете, че тогава най-много енергия се хаби. Така, продължавам аз напред по моя график. Ще тръгна